сталкерали. Само ти да кажа, момичетата, не хващайте гадже Живко, защото само смърка. Да, бе. Пуши цигари, пи кока. Да. Еми дай в момента го прави, дай се чува. Да. Чува се. И са къпи с гащи. Възика е. Вик, как се... Аз чак се забия. Не, изгубих контрол. Ай, са трябва да се засила. Аре, Костала е гътна ли е? Ко правиш там, бе? Ко правиш там, бе? На дръжка какъв са? На какво си? Опа, да. Чук, направих задно салото като гръмнах. Ладно. А пак аз се гръмнах като гръмнах. Айде. Аз се гръмнах като гръмнах. Не, ти са гътна. Аз се гът... Ема, видя ли как си паркирах? Ти си провъртя колата на 180 градуса. Ти ма изкара Херкулес, бе. Аз съм си такъв. След нас има нитро. Видя, го взимам го. И аз. Как с мотор? Не си. О, пред нас има нитро, виха. Кой е това? Да, аз пак няма го мина, нали? Добре. Добре, човек, бахти гадното беше това. Аз трябваше да карам отстрани тук. О, това няма го видиш. Кой ти казах? Ма не, то трябваше да продължа ти... Окей, бе. Да, ти когато умря и аз веднага умрях и аз печеля. Човек, ти... Нали видя и това сините линии, по които трябваше да караме? Да, само чакай да кажа в сървъра има нов апдейт. Аз успях да карам по тези линии, ти не успя ли? Успях. Точно ги учих. Ами, успях само си това, където нахвърля уж пък, где трябва да пробърнеш колата на ляво нож. Казваш, кой е това? Каква е тази спирала? Това е тази спирала, е. Аз мисля, че загина. Не съм загина. Fucking shit, това беше гадно, взех инферно, дами и господа, и Джуко ще се приби. Това са неговите номера за вас. Не е вярно, държа го. Не е вярно, аз за малко са... Да, сталкерим. Да, сталкерим. И сега пълно надолу. Превърти колата, превърти! И деца са приземя идеално. Идеално? Какво да кажа? Просто съм професионалист. Направо като да гръмнеш. Просто съм професионалист. Какво да кажам? Днеска, дами и господа, защото имаме география и история. Нали, Джубко? Днеска един от нашия клас ще гине. От сега ви го казвам. Дано да не съм аз, драги зрители. Молете се. Добре, това е много гадно, човек. Гледай. Изгубих контрол и го върнах. И Жуко ще зад мене веднага. Как да се пробърна? Да сталкервин. Ой, аз първи бих. Добре, това да ма кефи. Нали си по-добър, какво стана? Ти с мен да си гаш тук, С теб се е бам. О, зад нас има нитро. Аре, waiting for laggers, какво стана е? Чакай милонията пак. Get ready for... Има тапак ли? Да, тебе и още един. Да, има тапак, тебе и още един. Как позна обаче? Тук го държа настрани. Аз не мога, свърши ми нитрото. Аз го държа. Да, и аз как паднах го държа. Аз си чакал, тука. Аре, беда. Ко ви казах, аз съм просто невероятен. Просто нямаш право да стоиш така древни. Тоест... Чай да му кажем да се. Пак аз ти от начало докато ви тръгни. Аре, лага. Ние вече измислихме ново интро, Манджипко ще не може да сложи. Не го сложи. Чипко направи. Нитро. Няма се сложи. Добре, ще те видях да заиваш да викаш нито веднъж.
са тия тип колички, бе? Добре, не скачайте, не ма следва. Това е някакъв капан. Не е вярно, точно така трябваше, обаче аз не се повъртях колата. Ето така трябваше. Опа. Да, аз да се преобърна, така ли беше? Уи, ще падам надолу до безкрай. О, паднах на рампата пак. Еми, аз паднах на рампата. Давай газ. Си трети ли, бе? Дай. Не бе, папа. Да, назад, нали? Еми да, той иначе не може да го миниш. Всъщност то отдолу има рампа, ако я учиш, ще успееш. Ага. Ето бе, чакай, ето е рампата. Пат! И като се поправи, баги сега. Зави наляво надясно, зави на другата страна. Не може. Е, така си седя. Не! Плиз. Аре, Да гъмнеш дано. няма. Аре, аз съм се пробика. Не бе, чакайте, стойте тук сега. Как дойде ми? За една микросекунда. Микросекунда, айде свърши. Аре бе, лагър. Къде сте бе, ботлят? Значи тук аз съм най-добре в тази игра. Просто няма по-добър от нея, няма на къде. Там може би е тук ще се скача. Не. Добре, хора. Росен е. Сталкер. Добре, значи той не отговаря. Може би там ще приключа клипа. Извини, се забавих, но джинките ме забавиха. Аз пак джинки. Дънките ме забавиха и ще чакат си 2 микросекунди. Забавих се с 2 микросекунди. Оя. Бе, искам си изляза от колата и пукал на мястото. Кой е това? Пука. Аз мислях да завършам клипа. Искам да си изляза малко и те и пукал на мястото. Между другото, мислех да завърша клипа без тебе. Какво? Мислех да завърша клипа без тебе. Ще се пробиша монзи. Сталкер. И търчувам чак костица так. Сталкер. Пистолет им браш. Get ready for the countdown. Get ready, ние минахме половината, ама поне още get ready. Фуи!